Днес в Healthy Family ще имаме като гости две майки. Те са с много различна съдба, но това, което ги обединява според нашия екип е, че правят невероятни неща с ръцете си. Първата е Деси Цонева, която вече е онлайн. Здравей, Деси! Здравейте! Познавате прекрасно, телевизионен водещ, журналист, голяма усмивка, голям провокатор и голям кулинар. Следващата ще видите след нея. Тя е Инна Маринова, инициатор на Фейсбук инициативата и не само на Фейсбук. Купи подарък от майка на дете с увреждане. Аз съм сигурна, че в края на това предаване ще намерим много общо между тях двете и през цялото време ще ни бъде и много интересно. Деси, как си? Добре съм, тук едно куче лай отзад, ама съжалявам, така е вкъщи, в такава атмосфера. Много съм добре. Общо взето, гледам си детенцето, забавлявам се, доколкото мога вкъщи и готвя. Аз смятам, че след малко отново ще ни донесат тази прекрасна Биби, както тя сама си казваше Биби, Биянка Димана, тъй като тя леко се самонарани, изяждайки нещо много вкусно, може би от твоите неща, не знам. Захапа си пръщето с един снакс и понеже има 8 зъба, 3 от които са нови, явно не е могла да прецени точно как се случват нещата. И татко я взе за малко, но след малко аз мога да се преместя при нея в другата стая, защото булдога също се обажда отзад и не знам дали е много добре. Така е, обстоятелства от динамичен... Булдога с малко бебе, с 11 годишен син, който сега ще дойде и с две големи доведени дъщери, общо взето при нас е голям купон. Много ми хареса на Healthy Family точно това, че влизаме във вашите домове и къщи и реално сме във вашата динамика. Тук няма нищо режисирано и всичко, което се случи от тук нататък, има единствения шанс да бъде с оператор Деси. Ти си обещава да бъдеш динамична, да ни водиш насам натам, а не така. Да, това да, ще го направим. Не. Добре. Няма. Не. Сега, ти започна едни приключения с Деси, един кулинарен влог, нали, влог е правилната дума. Влог, то е нещо средно между кулинарен влог и телевизионно предаване, тъй като е заснето доста професионално. Снимаме с две камери, с 6 лампи осветление и така да се каже, не е този влог, нали, който фащаш и си снимаш с телефона. Нещата са малко по-сериозни и общо след това е една сбъдната мечта за мен. Винаги съм искала да готвя по телевизията, до сега не ми се получаваше, участвала съм в какви ли не други формати, но не и готвене. Та и покрай този COVID вирус тази година реших да напусна предишната си работа, като мислих да се отдам на децата вкъщи, да се пазя, да не излизам, обаче не издържах много дълго време и така се роди идеята за приключенията на Деси. В крайна сметка това е нещо, което не ми отнема толкова време, а ми достави огромно удоволствие. И ще видим какво ще се за готвенето. Кой те вкара пръв в кухнята? Кой от вашето семейство е бил голям кулинар или ти си първия такъв гений? Ами не, значи в интерес на истината, майката на майка ми, баба ми Цветана, винаги е готвила и готвеше наистина невероятно добре. Другата голяма, така да се каже, кулинарка е баба ми Янахит. Както знаеш, арменките, нали, се славят като добри домакини и добри кулинарки. Та, може би и двете. Но има една друга причина, когато заминах за Италия да уча първият си бакалавър там. Буквално за 4 месеца аз и моите приятелки качихме по 5 кила, ядяйки само паста и пица. И аз си казах, не, трябва да вземем нещата в мои ръце и започнах да готвя. Гледах първото ти издание и първо много се забавлявах, защото не си типичния кулинар-влогър. Изглеждаш безкрайно... елегантно, грациозно, като човек, който хапва вкусно, но не пълне, което е голяма работа, между другото. Какво те укрилява в темите, които избираш за влога ти? Ами, в случая първата тема, която избрах, малко така ми беше, нали, трябваше да бъде тази тема, заради коронавирусът. И първата тема е имуностимулиращи храни. Исках по някакъв начин да дам на хората нещо, да им помогна, да ги заинтригувам, да им кажа, че не само с добавки трябва да се, нали, да предпазваме организма си, а че има и храна, която може да стимулира нашата имунна система. И това не е задължително само по време на световни пандемии да се яде. По принцип е хубаво, нали, да се храни по-здравословно. Втората тема обаче, която предстои има, така да се каже, изобщо няма да има готвене, защото готвенето, което беше планирано, тотално отпадна. Второто предаване, което ще пуснем, ще е от моят рожден ден по време на COVID. Аз и две приятелки, Глория, модел от Глория и певица, и една друга приятелка, Алекс. И общо взето, втората трябваше да направим торта,
но изпихме бутилка и половина просеко, още докато се гримирахме преди снимките. И се оказа, че тортата е много сложно нещо. За сметка на това правихме нечовешки коктейл и се забавлявахме и се говорихме чисто по-женски. Така че това, което исках да кажа е, че всъщност приключенията на Деси е едно кулинарно предаване, но с елементи на страшни щуроти. Тоест, вие няма да ме гледате само как готвя, а и други неща. И дай Боже, когато нали, цялата тази ситуация малко бъде по-отпусната, вече ще може да снимаме и навънка и да показвам всичко, на което съм способна, то наистина не е малко. А, да, да, да. Между другото, теб очаквам всичко. Ето го, бебето идва. Тати, дай ми бебето. Дай да видим айде. Това бебенце. Тати, айде, те, бебето, Бянка да Димана най-накрая. Така. И си при мама, айде, апа, готово. Ето, успокоено едно бебе вече. А ние ще се преместим ето така в другата стая, защото идват и каките и вече наистина ще стане голяма лудница, както се казва. Каква е динамиката? Нищо да е, нали, както вече сега влизате в дома, ето вие сте вече в нашата спалня. Е, вече все по-интимно става. Как се спомниш с четири деца? В интересна истината, в момента единственият ми нали, по-сериозен ангажимент е с малката, тъй като по време на онлайн обучението аз не мога да се справя с баткото, трябвайки да гледам нея. И то е при баба си. При мен идва уикенда, когато е купона. А двете големи дъщери на моя съпруг, едната е на 21 години вече, живее сама, другата е при майка си. Но тези хубави семейни събирания успявам да се справя с приготвяне на трапеза и хубава храна. Аз смятам, че именно храната е това, което събира семейството най-добре. Защото когато всички седнат около масата, могат да си споделят какво ги е зарадвало, какво ги е натъжило и така. И не е задължително да е на празник. Абсолютно. Дай, моля те и на нашите зрители малка идея за тези имуномодулиращи ли е правилно да се изразя храни? Стимулиращи. Това са имуностимулиращи храни. Има нали, много различни храни в природата, които по някакъв начин могат да стимулират нашата имунна система. Както знаете, имунната система всъщност се намира в червата на човек. Това не всички го знаят. Така че това какво се храним е много важно. Фибрите са добра имуностимулираща храна, тъй като именно изчистват шлаката от тези черва и те се активират. Чесъкът е имуностимулираща храна. Цитрусите са имуностимулираща храна, тъй като съдържат много витамин С. Също така суровите ядки, които съдържат витамин Е. Много съм. Няма да ви казвам всичко. Трябва да гледате се пак. Гледайте. Някой пее. Я, пак. Ела да пееш, айде, ела да пеем. Кой ще пее? Айде, ла-ла-ла. И така, гледайте, но като цяло те са ясни. Общо взето храните, които съдържат най-много витамини, аминокиселини и фибри. Трябва ли когато сме болни да ядем така наречената силна храна? Това не е само бабешка теза, това е теза на доста голяма част от лекарите. Напоследък го чувам от мои приятели. Казаха ми, че понеже пия тежки лекарства, трябва да ям изключително тежка храна. А всъщност ним се яде изобщо. Какво е твоето мнение? Аз съм на абсолютно противоположното мнение. Когато натоварваш организма си с много силна и тежка храна, това допълнително пречи на имунната система да се бори с вируси, когато е изложена. А освен това, когато си с по-наднормено тегло, конкретният вирус COVID ти влияе много по-зле, натоварва сърцето. Така че смятам, че трябва да се храним здравословно, но не трябва да прекаляваме нали, с някакви много силни, много тежки и много мазни храни. Но пилешката супа винаги е добра алтернатива. Пилешката супа, въпреки че общо взето ефектът ти е плацебо, винаги може да подейства добре. Имаше една книга на времето, тя и сега я има, но не е толкова актуална. Пилешка супа за душата. Да, с едни благи истории, такива с леко сантиментален характер, обаче пък винаги е хубаво да вземеш едно такова четиво и една такава пилешка супа. Да, кой даже цитирам въпросната книга в влога. Така ли? Ние сме на една страница, както се казва. Да, абсолютно. Много е готина книжката. Но като цяло ефектът на пилешката супа наистина е плацебо ефект само. Общо взето си хапваме нещо топличко, нещо, което някой близък ни е приготвил и си казваме, че сме по-добре. Е, защото близкият, това е цялата работа. Да. Кой е кулинарният шедьовър на Деси? Кое най-много си обичаш от твоите кулинарни постижения? О, смятам, че всеки следващ, понеже едно предизвикателство. Напоследък се увличам по различни видове кухни.
Семейството ми много обича азиатска кухня, така че правя най-добрата супа том ям гонг с скариди. Също така правя страхотна лазания, която научих в Италия. От рецептата от една 72 годишна баба от Милано и ми е предадена мен, но няма да ви я кажа. Блога най-вероятно ще я публикуваш. Блога. Ще я публикувам, да. Да. След малко тук ще имаме една друга майка, може би в началото чу. Това ще бъде Ина Маринова. Това са група майки, които са на деца с увреждания. Които с увреждания, също, да. Като да. Теб правят неща. Те правят различни картички, играчки. Какво би казала на нея или какво би я попитала? Защото аз съм работила с деца с увреждания и с майки с увреждания, с хора с увреждания. И знам, че колкото и да се опитваш, не можеш съвсем да се поставиш на тяхно място. Какво би я попитала или какво казала, би казала? Бих и казала, че тези майки са истински героини наистина и това, че им се е паднало такова детенце, по никакъв начин не значи, че трябва, нали, да се предават или да се отказват. Тези деца даже заслужават, може би, още повече любов и наистина аз се възхищавам на такива хора. И какво да кажа? Възхищавам ви се! Ще го предам с голямо удоволствие. Какво си пожелаваш за семейството? Идват празници, минават празници, но винаги за други празници и пожелавам ти по-бързо да намерим ваксини, да се вакцинираме аз, съпругът ми, майка ми и така. Аз лично съм абсолютен ваксър от всякъде и това, за което си пожелавам от дядо Коледа, е да ми намери ваксина. Дядо Коледа ще дойде поне с 3. Очакваме ги след нова година. Чакаме ги, чакаме. Чао! Много ефирни целувки за теб. Беше прекрасна. Поздрави на Биби за ефирното и участие. Чао, Биби! Чао! И така може. И така може. Айде, весело завършите. Чао! Както обещах, днес ще ви срещнем с две майки, които създават нещо важно с ръцете си, но и с сърцето си. Втората е Ина Маринова от Facebook групата «Купи подарък от майка на дете с увреждания». Здравейте, Ина! Много ми е приятно, че приехте нашата покана. Първо ми разкажете... На мен ми е приятно. Да, разкажете ми първо за вашата съдба, за вашето дете. Аз имам дъщеря на почти 19 години с множество увреждания, т.е. не е едно. И общо взето 20 години съм си вкъщи. Като нейн асистент. Реално човек като мене, да, като нейн асистент и общо взето съм само с детето си. Представете си като едно майчинство завинаги. Това е моят живот. Как го приемате? Как го осмисляте? Ами аз съм свикнала. За мен това не е нещо... Това е живота ми. Не съм го приемала по някакъв страшен начин, защото с раждането на такова дете, нали, първите години предстои борба за подобряване на състоянието. И докато се бориме за подобряване на състоянието, те годините си минават и ние свикваме реално. След което идва борбата за добро финансово съществуване, тъй като вече всички средства са изчерпани за лечения и опити. И така по този начин се развива живота ни, но съответно и свикваме с това нещо. За мен не е невероятно, че съм си вкъщи, но е невероятно, че в последните 2 месеца аз вече имам работа. Така ли? Разкажете за това. Ами, една моя братовчетка беше започнала да плете пантовки и аз харесах преждата. Много ми се приятно пипане. И започнах, купих си 1-2 преждички и реших да опитам и аз. Започнах да ги плета тези пантовки и се оказа, че на мене ми е много приятно. Освен, че е приятно, е и красиво. И реших, че ние имахме група нашата си общност на майки на деца с увреждания. Имаме група, реших да предложа на майките да обменяме нещата, които правим, защото много от нас от години се занимават за благотворителни базари, правиме такива неща, украси. И реших да им предложа, аз да предложа на някой друг. На мен, ако ми трябва
украса за Коледа, например, да си купя от някоя наша майка. Самата идея беше много радушно приета и за една вечер имаше страшно много коментари. И сутринта, като станах, и си рекох, защо пък да не направя една група. Като си мислех първоначално, че ще бъде... Така ще има интерес само от наши майки, но грешах. Много грешах, защото само за два дена потребителите станаха около 5000, а днес два месеца по-късно те са 80 000. И това са хора, които не сме само ние майките, а много други майки, нали, на здрави дечица и мъже има, и батковци, баби и всякакви хора, които ни подкрепят по този начин. Какви неща изработвате? Разкажете ми за вас, майките, и вашите умения. Ето вие с пантовките сте започнали. А какви са другите? Аз, между другото, в Българското национално радио всяка година има такъв базар от майки на деца с увреждания и съм си купувала невероятно красиви украси за елха обикновено. Да, включително и в Народното събрание имаше доста години поред такъв базар. Има абсолютно всичко. Между другото, групата не е създадена само за Коледа, нали? Ние октомври месец началото я създадахме и не бих казала, че е само за Коледа, но може би беше едно такова щастливо стечение на обстоятелствата. И сега по-голямата част от продуктите са украси за Коледа. Но има много, много неща, които може да си купи човек. Това са картини. Има майки, които много хубаво рисуват. Почти професионално. Има плетива всякакви видове, бижута всякакви, покривки сега, покрай Коледа също се шият, маски много майки шият. Така че много неща могат да намерят хората. И естествено украса за Коледа сега, след това мартеници предстоят и така. Вечните радости, както е при вас с пантовките, това е за всяко дете по всяко време. Как могат хората, които в момента ни гледат, да, освен да станат членове на групата, да си изберат, да видят, да си купят? Каква е механиката? Ами, групата всъщност е като това, което предлагат възможностите на Фейсбук, но ние сме се опитали да систематизираме отстрани нещата, като на всяко нещо, което се прави, слагаме тема. Отстрани на групата има така наречените теми. Там човек може да види бижута, плетива, нали, всичко подредено. Штракаш, примерно, на бижута и виждаш всички майки, които произвеждат бижут. Така че лесно може да се ориентира човек, след което се свързва директно с автора на нещото, което произвежда, и всичко става на лични съобщения, тъй като все пак това са адреси, нали, лични данни, не можем така в групата да ги споделяме. И нещо е личния контакт, защото много хора контактуват с нас като с приятели, а това е нещо много важно за нас. Това променя много нещата. Всъщност, вие не сте като, а може би ставате приятели. Защото хората, които са потърсите вашето произведение, са потърсили нещо в душата ви, нещо, което вас ви е задвижило да направите това произведение или тази пантовка. Продължават ли тези разговори? Ами, това е така, да. Продължават. Хората обичат, което е много хубаво, да потвърждават, че са взели продукта си, че са го харесали. За мен е много важно да има обратната връзка, защото все пак този... За първи път, пак ви казвам, от 20 години аз се чувствам оценена и е изключително важно да разбера дали човека е харесал това, което съм направила и съм го сметнала за мой труд. И е някак много докосващо, че хората наистина харесват нашите неща и ги предпочитат. Не знам защо се чувствате за пръв път оценена. Това, което вие правите за дъщеря си, всъщност е и ваш избор, и ваша ценност. Но сега развивате някакъв талант, който може би до този момент друг не сте осъзнавала, че имате. Мислите ли да продължите с плетене и на други неща? Абсолютно ще продължа. Защо не съм се чувствала оценена? Защото 20 години са много години. И аз някак... Нали, знаете, като живееш
в едно, то е като колело, ти не очакваш абсолютно нищо ново. И това, което сега ми се случва за мен, е нещо ново и наистина аз се чувствам вече като нормален работещ човек. Работата се оказа, че е нещо изключително важно. Хората, колкото и да не го осъзнават, се оказва, че е нещо много важно. А ние сме млади хора, здрави, прави, имаме нужда да покажем, че все още можем нещо. И ще продължа да плета. Да, следващата стъпка каква е? Одялце, шапчици, имате ли вече идеи? Да, вече плета одялца, бебешки, шалчета плета, сега ще плета нови от тези обемните шалове, защото аз обичам модерните неща, обичам красивите неща и постоянно се интересувам от новите прежди, такива модерни неща, които бих могла да предложа. Има ли нещо, което около вас сега в момента и можете да го покажете от плетивата? Да, има. Да, чисто новото шалче, което правя сега. Не знам дали сте виждали. Точно от тези обемните, нали за това говорихме? За обемните, да, модерните неща. Чекай, че не знам на къде да го... Виждаме го прекрасно. Обемен шал. Да, също и тези огромните, но тях за сега още сами в начало на... Нали? Ами аз съм спечелена вече от този шал. Изглежда и много пухкав, и много красив. И ви отива. Много, много мило го показват. Аз не съм добър модел, но предполагам, че се вижда за какво става въпрос. Напротив, много добър модел сте и освен това се вижда гордия ви поглед отгоре, което е безценно в случая. Тази усмивка много ми харесва наистина. Наистина се чувствате по различен начин, вече го разбирам и усещам и аз. А как се чувстват децата ви? Те разбират ли всъщност какво се случва с вас? Участват ли по някакъв начин в изработването на някои от нещата? Ами да, дъщеря ми е с тежка форма на церебрална парализа, плюс това и незряща. Но това не и пречи. Моето столче е до нейното. Когато седна да плета, тя започва да ми дърпа преждите. А това движение на ръчичките, когато дърпа преждите, за нея е страхотна терапия. Нали, човек не би могъл да разбере какво е, но ръцете при моето дете са много трудно подвижни. А да хванеш преждата и да я дръпнеш, да я разплетеш. Всеки един родител би се ядосал, но мен това ме радва. Аз обичам да я виждам как тя ми разхвърля преждите. И това си е нейната терапия. Заедно. Заедно, точната дума. Така в последните даже 2 години майките на деца с увреждания са много активни. Иска да бъдат чути, да се промени законодателството, да бъдат по-свободни те самите. Не всички приемат ролята на асистенти. Какво мислите за тези борби и социални искания? Ами, то борбите пак ние ги започнахме. Аз, може би знаете, че взимах дейно участие в тези борби от 2015 година до сега. И имаше така едно добро развитие с закона за личната помощ, който дава възможност, нали, това е вече трудов договор за нас. Защото ние до момента винаги сме били на граждански договори, а знаете, че това не ни дава нито осигуровки, нито ние оставаме в нищото в тази система, в крайна сметка. А сега вече с този закон за личната помощ малко по-различен начин стоят нещата, но той за жалост все още не е съвършен. Не ни дава абсолютната сигурност, че колкото и грозно да звучи, нали, това, което ще кажа, но ако аз си отида, няма кой да заеме моето място. Целта на един добър закон за личната помощ би могъл да бъде тогава, когато външен човек ще дойде и ще обгрижва детето по начин, който е необходимо. А не можем да искаме външен човек тогава, когато няма финансова мотивация. И в този смисъл закон за личната помощ пак е абсолютно недобър, защото отново поставя в позиция майката е абсолютен асистент. Няма кой да мотивирам аз да взема трето лице, за да отида на пазара на труда и да се реализирам с, да речем, с моето образование. И общо взето борбите са до никъде.
системата продължава да си е същата, този закон не промени нищо в посока, нали, ние да бъдеме, нали, да работиме като всички нормални хора, да има някой, който да обгрижва дъщеря ми 8 часа, докато аз съм на работа, това все още за нас е мираж. Интересна истината, по тази причина някакси се опитахме да направим нещо с групата и създаването на някакъв друг вид работа. Самата група за нас е тази работа, която си мечтаем да имаме. Тя със сигурност е нещо много хубаво и едното не измества другото, но идеята не е ли да имате лични асистенти, да има закон, а не услуга, защото в столицата, столична община е една от малкото, които има такава услуга, личен асистент, но тя не достига до всички. Всяка година се преразглежда и това не може да направи спокойно планирането на едно бъдеще, например. Точно така е, да. Личният асистент трябва да бъде абсолютно сигурен и абсолютно гарантиран от държавата. Защото аз, например, не мога да отида на зъболекар, представете си. Трябва да изчакам мъжа ми или той да си вземе отпуска, да ме смени, за да мога аз да отида на зъболекар. А ако се наложи да вляза в болница за 3 дена, това е пълен абсурд. Целта на личния асистент е да бъде гарантирана помощта за детето ми. Детето ми не може абсолютно нищо самостоятелно. Съответно, без асистентска грижа, тя не може да съществува. В момента аз съм асистента, аз обаче съм и майка. Нали, за мене не е проблем аз да обгрижвам детето си, но ако на мен ми се случи нещо, какво се случва с детето? Никой не знае. И никой не може да ми го гарантира. Това е проблема в държавата с асистентите. И асистента не може да бъде 4-6 часа. Асистента трябва да бъде 8-10 часа. Защото ако на мен, пак казвам, нещо ми се случи, трябва асистента да е тук, мъжа ми да продължи да работи, а докато стигне до работа и се върне, 8 часов нормален работен ден, това са 10 часа. И няма как. Държавата трябва да бъде професионална, гарантирана, направена така, че от една страна да това са хора, които така или иначе в момента може би са безработни или биха избрали на такава грижа, но тя трябва да бъде адекватно заплатена и подсигурена от държавата и то не на квотен принцип, а за всички, които имат нужда. Това е така. Асистентската грижа не е лесен труд. Тоест, наистина трябва да бъде доста добре мотивиран човека, защото той е като санитарите, разбирате ли? Най-грозното и най-трудното, което се случва около един човек, трябва да бъде поето. А когато е непознат човека, трябва да има възможност за мотивация. Да бъде мотивиран финансово, за да я извършва тази дейност. Докато я няма тази мотивация, ние си оставаме вкъщи с децата ни. И въпреки, че ние си обожаваме децата... Да, те трябва да бъдат специалисти. Имайте предвид, че в момента другата част от проблемите, да речеме рехабилитаторите, те също са ниска категория на труд. Всичко е наопаки в тази държава. Хората, които обгрижват децата ни, които се грижат за тяхното здраве, те са ниска категория труд. Това означава, че едно, че не ги мотивираме финансово, ние не ги мотивираме и да бъде избирана тази професия. Реално ние в момента в България нямаме кадри, които биха могли да извършват тези дейности около хората с увреждания. Бих допълнила още нещо, тъй като имам приятели, които са родители на деца с увреждания. Те споделиха, че след намирането на 2-3-4 пъти асистенти, има хора, които не са надежни, защото техните деца са реално безпомощни, в по-големия случай физически. И когато човека не е проверен, няма сериозно досие, което да гарантира, че той е най-малкото добронамерен, освен че е специалист, детето може да попадне и в така... доста опасни ръце. Така че всичките тези неща са една важна борба, която аз смятам, че цялото общество ти трябва да води заедно с вас. Поздравявам ви, че вие тръгнахте, че повече хора ви чуват и това, че оценката за този закон за личната помощ, че е несъвършен все още и с недостатъчно
клаузи, особено за личните асистенти, е, трябва да стане наистина достояние на обществото и да продължим борбата заедно. Така е, да. Аз се надявам, че ние сами и майките трудно се бориме, както се видя. Доста години бяхме по площадите и хората реално не разбираха какви са проблемите. За щастие, едни такива малки каузи като тази група показват живота ни, защото ние запознахме хората с децата ни, запознахме ги как живеят и как изглеждат, ако щете. Като че ли тази група промени доста неща, колкото и кратко време да е съществувала. Нали, ние допуснахме хората в домовете си, така да се каже. И по този начин аз се надявам, че един ден, когато имаме нужда от някаква борба, доста повече хора биха били ни подкрепили. Изпълнена съм я с тази надежда. За 2 месеца 80 000 последователи. Аз със сигурност също ще вляза. Ще разгледам, ще се запозная с вас. Много се радвам, че това, което може да направя в коридорите на Националното радио на един такъв тезгях, сега вече е в много по-големи измерения. Повече неща мога да разгледам. Много се радвам на вашата усмивка. Шаловете ви са прекрасни. Така че тази ще реализация... Ще ви оплета един и ще ви го подаря, обещавам. Не. Искам да ви направя подарък. Аз искам да... Добре, вие ще ми подарите един, аз ще купя два. Става ли? Става. Имаме сделка. Добре. Имаме сделка. Инна Маринова, прекрасна сте. Много ви благодаря за това, че отворихте дома си за нас. И за здравната телевизия. Че ни показахте прекрасните си шалове и още веднъж да кажа, че идеята за групата Купи подарък от майка на дете с увреждане наистина е, може би, начина да хората да ви видят и да ви разберат по-ясно. А пък оттам нататък в битките да сме заедно като общество. Така е, силно се надявам. И от майката, която ни гостува преди вас, Деси Цонева, тъй като не можахме да ви срещнем едновременно на живо и двете сте онлайн, имате много огромните и възхищения. Благодаря. Поканете я в групата. Ще я поканя. Добре. Прекрасен ден ви желая. Прекрасен ден на всички наши зрители. Дано тези две майки, които ви представихме днес, създаващи с ръцете си любов и даряващи я по различен начин, да са докоснали вас и да ви вдъхновят за нещо свое, което да започнете, може би, днес.